Две стрички, а толкова много значения. Татко е луксозно подаръчно издание, посветено на бащата и бащинството. В нея са разгледани гордостта, страхът да не сгреши, нежността, която се осмелява да разкрие и любовта, която показва във всеки момент бащата. Всяка страница разказва различна история за бащинството, поднесена с чувство за хумор вълнуващо и откровенно. А изключителните иллюстрации, съпътстващи историите, са способни да развълнуват и стоплят сърцето на всеки читател. Има толкова много различни бащи, но всички те искат едно и също нещо детето им да бъде най-щастливото на света. И книгата Татко ни разкрива по необикновен начин именно това.